Ще предизвикам ChatGPT да ми направи аутфит спрямо тази чанта и тези обувки. Нека да видим какви визии ще ми покаже и ми напишете в коментар дали ви харесват. Написах на ChatGPT да ми генерира 3 визии, защото страшно много харесвам тази чанта и обувки, но много се чудих с какво да ги съчетая. Нека да видим. Пратих му и моя снимка, за да ми сложи лицето. Най-вероятно ще е много смешно, но пък сега ще видим крайния резултат. Първата визия, честно казано, доста ми харесва. Имам същия прав панталон в такъв цвят и мисля, че доста добре се съчетава. Втория аутфит със сигурност не бих го облякла. Не мисля, че изобщо е възможно да намеря точно такава пола със същия принт и не ми хареса самата цветова комбинация. И третата комбинация не изглежда лошо. Харесва ми как е съчетано като по-ежедневен аутфит, но за сега фаворит ми е номер 1. Напишете в коментар коя на вас ви харесва най-много, а ако искате да се здобиете с тези страхотни обувки и чанта на Патриция Пепе, отивайте да си ги вземете от Outlet City BG.